Да. Сега ще видите къде е Габи. Габи е в се? Шейново. Какво да правя там? Слушаме те, Габи. Ти си. Асене, Лара, здравейте! Здравейте на нашите зрители! Честит празник на всички, независимо дали празнуват Трифон Зарезан или Свети Валентин. Както се казва, колкото и добре да живее човек, все някога се жени, а децата са плод на тази истинска любов. Затова днес ме виждате в родилното отделение на Шейново, където, както виждате, има куп малки сладки същества, уникални дечица, буквално на няколко дни и часове, които, както виждате, по една специална инициатива са облечени в червени костюмчета, на които пише "Обичам те, мамо". Сега за тази инициатива ще говорим с Десислава Янкова, чиято е идеята. Здравейте, как дойде всъщност тази идея? Може би точно като любовта. В смисъл нямаше някакво логично обяснение или причина за това. Просто така го почувствахме. Преди известно време имахме възможността да направим една друга съвместна инициатива с неонатологичното отделение на болница Шейново и бяхме много силно впечатлени от техния професионализъм и отношение и отдаденост в работата. Тук всеки ден има любов и всеки ден се ражда нов живот. И къде по-подходящо място точно на този ден да зарадваме майките, които може би преди няколко часа са били изплашени, притеснени, изпитвали се болка и сега ще могат да получат тази малка изненада. А майките всъщност знаят ли за тази изненада? Не, надяваме се това да е изненада наистина. Ще видим след мъничко. Но за това ще ви разкажа екипа на болницата, как точно ще се случат нещата, но се надяваме наистина да бъде много вълнуваща и приятна изненада за тях. Сега ще се обърнем и към хората от екипа на болницата, но преди това да ви кажа, че веднага след рекламите ще се включим и с реакциите на майките, които... След новините, Габи. Тези прекрасни бебенца. След новините ще видим реакциите на майките, които все още не знаят, че бебетата ще им бъдат връчени под формата на валентинки. Днес на Свети Валентин невероятно прекрасна инициатива се случва в АГ Шейново. Преди новините Габи ни показа приготвените малки валентинчета, а сега вече вижте и срещата с техните майки. Габи, изпуснахме ли първите сълзи от първите срещи? Факт е, наистина ги изпуснахте. Както виждате, зад мен вълнението е голямо. В момента майките виждат някои от тях за първи път децата си и то облечени по този начин. Имаше сълзи, имаше много усмивки. Сега веднага се обръщам към майките. Здравейте, преди малко видяхме сълзи в очите ми. В очите ви от радост ли бях? Да, много. Какво мислите всъщност за тази инициатива? Зарадвахте ли се? Че е много сладурско. Много е готино. И когато раждах, не съм плакала така. За първи път ли виждате детето си днес? Не, но пак е очарователно. Мисля, че не е за първи път. Днес наистина е най-подходящия ден. Как ще го отпразнувате? С много целувки, много гушкане. Ами вие, кое е вашето дете? Познахте ли си го и какво мислите? Не, няма го. Още не е дошло. А какво мислите за така облечените бебета? Страхотни са. Това е прекрасна изненада за празника. И надявам се и до вечера да си го отпразнуваме вкъщи. Какво си пожелавате и какво пожелавате на детето си за напред? Здраве! Само здраве, това е най-важното. Може би и любов все пак е... Разбира се. Щом си имаме бебе, значи и любов има. Да, най-добре е да се правят децата с любов. Обръщам се и към акушерката. Колко бебета са родени тук всъщност от началото на годината? В началото на годината имаме 251 раждания. Като на тази сутрин бяха 31 дечицата, които ще дойдат при майките и ще бъдат зарадвани всичките майчета, както виждате. Да, прекрасно. Да. Много ми е интересно, има ли сред тях Валентин или Валентина или все още не е ясно? Ами ще има, най-вероятно ще има, но това ще бъде изненада пък за нас, персонала на болницата. Вие лично всеки път при всяко едно раждане има ли тази емоция все още? Има я емоцията, да, тя винаги. Няма как майката да не се зарадва на своето детенце. Какво си пожелавате днес за празник? Ами, един прекрасен ден, пълен с емоции, както на мен, така на всички зрители. Всичко най-хубаво желая, да бъдат живи и здрави. И все повече бебета за България. Зрителите в момента виждат всички уникални малки муцунки. Ами това е от нас, Лара и Влади. Разделяме се наистина с много любов и много усмивки.
За съжаление, Влади го няма тук, за да може да приеме твоите целувки, Габи. Сама съм тук в студиото.